Я направи пак така. Чакай, че майката се мести и образа подскоча. Да, мамо, я. Ще си играем ли, папа? Айде, мамо. Кой, мамо, снима ли те това нещо? Какво те гледа това нещо? Какво се е изправило пред тебе, Какво? Какво, мамо? Какво прави това нещо? Айде, мамо. Е такава, айде. Айде, мамо. Не сте ли, мамо? Какво ме караш кажи да правя? Аз не съм цирково животно, Тирка-джийка. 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 Хайде, мамо. Не, какво, мамо?